Весели празници! Аз съм дядо Коледа. Ти не си ли Йоан Петър? Не съм, аз съм дядо Коледа. Няма как, ти си Йоан Петър. Това е за едно интервю. Как се казваш? Сашо. Иван Петър, приятно. Ето, аз си знаех просто. Саше, давай сега бъркни да видим какъв ще ти е късмета. Опа, шамфастък. Де да бях аз на твое място. Би ли почерпил дядо Коледа си? Естествено. Няма да видим сега. Ще ми подариш ли микрофона за малко? Да, разбира се. И чувалчето. Да те взема за елф. Я да видим сега да оценим този шамфастък от Елит. Че то много добре, бе! Аз не съм ги опитал още. Искаш ли да ги рейтнем в момента? Хубаво, да. На 3-2-1. Окей. 3-2-1. 10 от 8 от 10. Дай си ми чувалчето. Ети фастъците, бадемите, шамфастъци, както и да няма проблем. Беше приятно. Весела Коледа, млади момко!